Чалката. Здравейте, здравични хора. Време за още една тренировка. Надявам се, че се чувствате добре след вчерашните стойки на ръце, че сте готови, че сте видяли, че не е чак толкова невъзможно и че дори да ви е трудно, че има надежда да се научите да правите стойки на ръце. Тукто аз отново се занимава с някакви технически неща, Стеви ще ви забавлява. Забавлява, като го кажа, и че трябва да жонглирам тук с кегли. То за мен. На светофара спиваш, чакаш да е червено, но пак минава някой мята. Точно това искам от теб за 2 минути. Не, щях да попитам хора как се чувстват след стойките на ръце. Може да пишете в коментар как сте се чувствали. Аз лично се чувствах, не се чувствах въобще. Тъй като аз съм малко по-скована от Инес и при мен се усети осезаемо на другата сутрин, т.е. тази сутрин. Та малко трудно се изправих. Предполагам, при вас имало същия момент, но не се притеснявайте, с всяка измина тренировка ще става все по-добре и по-добре, а очевидно днес няма намерение да спира с тренировките. Мисля, че няма намерение да спира с тренировките, мисля, че трябва да ги забавляваш още известно време, защото интернет е много бавен. Очевидно имаме проблем с интернета, най-вероятно се наложи да почна да жонглирам. Моля? Ивай му дава идеи от там. Моля да пусна музикално звучение. Не, предпочитаме и Влада да не пуска неговата музика. Аз почвам таки вече тук. Е, той за по-бриле ги. Стефи, разкажи какво, как и няма да не те пуска на то няма нищо забавно. Ставам, плача, закусвам, евентуално, може би тренирам, напротив, тренирам. След това към един час, след като съм трябва да се сещам, че аз реално ще тренирам, още веднъж вечерта и почвам да съжалявам, че съм тренирала. След това пак плача. Къпя се. By the way, съседката ти е по халат отсреща. Не се шегуваме там. Да, общо взето на ежедневието ми е като на всеки да постана човек. Ставаме. Поне се наспивам, но не ставам в 6-7. Да, но признай се, че ти липсват тренировките в 7 сутринта. Ако кажа, че ми липсват тренировките, това означава, че ми липсват и хората и ще ми го натякат в залата, като отидем пак. Това ще е определено голяма карда за мен. Секунда и започваме. Но да, ежедневието ми е с път тренирам, чета. Правя най-обикновените неща, които правят най-големите лентяи в момента. Така и не. Да, започваме. Секунда, съжалявам, просто интернета не си е изключително бавен. Не знам защо, просто ме саботира. Представете ли си, мили хора? Но пък вижте, тихичко е, паралнята не работи. Да, днес си справя през деня, за да не ни смущава центрофугата. Аз мислех да не се една дрелка да пробивам тук, докато тя оправя компютъра, но и няма да се наложи. Добре, готови сме. Да, добия. Надявам се, че сте вилекови така да задвих началото на тренировката. Както винаги, първо ще покажем упражненията, които ще правим днес. За тази тренировка ще ви трябва евентуално едно блокче или нещо с подобна височина. Един ластик, ако е от по-дебелите, т.е. които имат повече съпротивление, по-добре, ние за съжаление нямаме като вкъщи. Един дъмбел и или стол, или диван, защото ще правим кофички днес на стол, едно упражнение, което не ми е сред любимите, но с домашни условия става. И нещо, с което да се плъзгате, може да е плик. Аз не знам защо много обичам да си правя упражненията, които са свързани с плъзгане с тази възглавница. Да, затова е взета тази възглавница. Една екскурзия в Марокко си го е взела. Седи на земята и се храни. Да. И така, започваме с упражненията. След което ще загреем, разбира се. Сега само ще ви покажем упражненията. Първото упражнение се нарича скрида. За него ще ви трябва блокче. По принцип, колкото то е трудно упражнение, ще ви дадем и вариация за тези от вас, които не могат да го направят. По принцип, ако ви е много трудно, може да сложите и 2 блокчета, така че да изминавате по-малък бедър. Слагате единия крак пред блокчето, като стъпалото е горе-долу отстрани на самото блокче. Свивате другия крак, тежестта е в случая на десния ми крак изцяло. Накланяте горната част, след което започвате да свивате коляното и подбедрицата отива напред. Но с отиването на подбедрицата напред не трябва да отивате на пръсти. Тежестта продължава да бъде на цяло стъпало, т.е. концентрирате цялата тежест върху това стъпало. Накланяте се напред, задния крак е свит, с коляно докосвате блокчето и без да пипвате с задния крак земята, се вдигате нагоре.
Може да пробвате, паралелно като обяснявам упражненията, да видите дали ви е добре с едно или две блокчета, или ако не се получава и с две блокчета, тогава ще правите, Стефи ще прави заедно с вас дроп нападите, които изглеждате така, ставате като за напад, задния крак е хубаво на пръсти, коляното и гледане се горе-долу в една линия, то ще изправи, сливате задното коляно надолу, вдигате се нагоре, но няма да опъвате предния крак. Той седи свит през цялото време и просто се пускате и се вдигате, пускате се и се вдигате. Ако не правите скаридата, ще правите това упражнение, след което ще ни трябва плъзгащото нещо. Лягаме на земята. Първо ще го правим на единия крак. Ще минем три упражнения на единия крак, после ще ги правим на другия крак. Лягате на земята, свивате единия крак и от тук избутвате таза нагоре, опъвате крака напред, прибирате. Опъвате крака напред, прибирате. Като се опитвате да държите таза максимално високо. От това упражнение е много вероятно да усетите крампа в задното бедро. То не е лесно упражнение, макар че изглежда така. След което в края на бяката ще... Сега ще загубим всички хора, които са онлайн, защото и валки. Бързо дезинфекция. Отваря остатък. Абе аз съм. Както и да е. След което в края на бяката ще направим стойка на ръце, защото вчера правихме и тя ще бъде част от днешната тренировка. Пак мерихте един крак и разстояние. Ръцете са опънати и от тук скачаме на стената, опъвате краката, слизате надолу. Скачаме на стената, опъвате краката, слизате надолу. Разбира се, за който това е невъзможно, ще правите друго упражнение, просто ще отскачате хубаво нагоре, до където можете да се вдигнете. Ако правите това упражнение, ще направите 15 повторения, а ние на стената ще направим 10. Дискриминация. Абсолютно. След което всичко ще го повторим в другия крак. Скариди на другия крак. Вал слайда на левия крак и пак 10 скока на стената или 10 скока във въздуха. След което, когато минем един и другия крак, отново взимаме възглавниците. Този път ще направи 15 кг вал слайда, но този път на двата крака, затова са 15 броя, защото е по-лесно. Избутвате таза нагоре, опъвате краката, прибирате, отново се стремите да бутате с таза нагоре. Правим 15 кг повторения, след което минаваме на едно упражнение, което натоварва по принцип трицепса. Ще застанете, защото загледащо надолу куче и от тук, даже може като за план да го направим, като за план, и от тук може да се пуснете, стискайки двата лакътя един към друг, с двете ръце надолу и после се вдигате с едната ръка нагоре, с другата. Отново, пускате се с двете ръце, вдигате с другата ръка нагоре и отново. Ще го направим общо 10 пъти, като по 5 пъти ще се изправяме през ръка и е много важно да стискате лактите, да не ги разтваряте навън, за да не си травмирате рамото. След което ще си вземем ластика и стъпвате в ластика, разтваряте краката, горе-долу на широчината на тази и малко повече. Отвеждате тази назад, гърба е изправен, рамото е горе-долу пред ластика. Аз ще си навия ластика, защото този е доста, няма голямо съпротивление. И от тук събирате лопатките, издърпвате нагоре, задържате, пускате надолу. Ще направим 15 гребания с ластика. След което ще направим кофичките. Може да си тулика, аз не глъжа стола. Та няма нужда по принцип. Но за мен този стол е малко тесен, тъй като имам по-широки рамена, но върши работа. Ще застанете, може да се свити крака или се справи крака, тази да е близо до стола. И от тук започвате да се пускате надолу, като няма да слизате до долу, а някъде от там, където рамото и лакътите са горе-долу в линия, избутвате нагоре. Надолу поемате въздух, нагоре издишате. Важно е, когато слизате, да внимавате да не въртите рамото напред, а да се опитвате да го държите леко назад. И също така да не разтваряте лактите много настрани, нито пък да ги стискате прекалено много към тялото. След което ще направим 20 от тези катерача в клек с два крака. План, скачаме в клек, вдигаме ръцете нагоре, отново отскачаме назад. Пак напред в клек, вдигаме ръцете, отскачаме назад. Ще направим цели 20 кг повторения. След което ще правим ренегатско гребане. Това е едно от любимите ни упражнения. По принцип, само секунда, по принцип го правим с два дъмбела, но тъй като сме ограничени, ако имате два дъмбела, може да седите върху тях.
но ние ще го правим само с по един, но е лад сам, за да видят странично. Като за план първо. След което разтваряте двата крака и бутате леко с петите навън, а пръстите леко навътре, за да имате тежест над пръстите. Таза трябва да е стегнат, както при планка. Нито да се дупите нагоре, нито таза да пропада надолу. Хубаво стягате дупато. И от тук дърпате с едната ръка, да с другата ръка да видите. Съжалявам. Чакайте се, простете ми. Да. Дърпате с едната ръка нагоре, като когато дърпате с дясната ръка, е много важно да натискате с дясната половина на таза надолу и да натискате на десния крак. Издърпате още веднъж, дърпате и виждате как таза изобщо не се мести. Докато иначе обикновено грешката е, може без тежеста, просто кажи, обикновено грешката е таза да се извърта, само и само за да го правите по-бързо. Но идеята на това упражнение е да се натовари корема, всъщност антиротация за корема, така че е важно таза да бъде изцяло стегнат и движението да се случва много бавно. Ако го правите като нас само с един дъмбел, е много важно, когато издърпате, после пуснете и избутайте, а не само така да правите и да гребете по този начин. Ще го правим бавно и контролирано. Ами, това са ни упражненията за днес. Това е само първия рунд. Сега ще загреем и после ще направим първия рунд заедно. Както винаги, почнем с китките. Аз мисля, че трябва да почнем да кръщаваме тренировките си. Нещо от сорта на майка плаче, Армагедон. Тази как ще я кръстиш? Майка плаче. Добре, заставаме тази коляното в линия и започваме да правим полукръгове. Правите по три полукръга на страна. Пак разпирате пръстите на ръцете. Следите внимателно дали имат, дали пренасяте тежестта си върху всички възглавни палци на показалеца. Палците разперени на страни. И вероятно ще видите, че ви е леко трудно да разперите палеца на доминантната ръка, защото ви смеем седи ето така върху мишката. Моето се справя много добре. Справя се добре. След което връщате пръстите на ръцете към краката, натискате назад, задържате и отивате напред. Може и да пуснете надолу, т.е. да свиете лактите и го правим 5 пъти. Натискате назад, свивате лактите, задържате. И дишате. Правите си го с вашето си темпо. След което обръщаме горната част на тълната върху земята, пак пръстите разперени и пренасяме тежест назад и напред. Тук китите бъдат доста повече, ако няма достатъчно мобилност, така че не натискате много, колкото ви позволява тялото. Може малко да си разтърсите ръцете, след което ще загреем таза заради скаридата и другите упражнения, които си искат да правим. Да, отваряте крака на страни, като подделите по-нацени този има като прав ъгъл, няма да стискате стъпалото към таза и гледате, както обяснихме в мобилността, няма да се извъртате. Двете половини на таза са в една линия. Бутате нагоре, задържате, опъвате крака на страни и бавно правите 5 пулсирани. 5. Връщате крака, задържате тук, бутате нагоре, пускате крака надолу. Правим го на другата страна и ще го направим по два пъти на страна. Вдигате крака, бутате двете ръце, не свивате лактите, не въртите таза. Първо задържате, опъвате крака настрани и 5 пъти пулсирате. 2, 4, 5. Свивате крака, бутате нагоре, задържате, пускате. И сега на другата страна. Вдигате крака пак на страни и задържате. Стея лежа. Не ли? И 5 пулсиране. 1, 2, 3, 4, 5. Задържате тук. Пускате крака надолу и правим още веднъж по два пъти на страна. И ще го правим с другия крак. Вдигате крака, бутате нагоре, не само държите. Опъвате крака и 5 пулсиране. 1, 2, 3, 4, 5. Връщате крака. И тук се дигаме в гледащо на дълго учение. Разбира се. Да, как да пропуснем, да го пропуснем. И тук свивате десния крак и се завъртате на дясната страна. Като с двете ръце бутате земята далеч от вас, би трябвало да усещате разтягане отстрани. И бутате с ръце, пък въртите с тази на дясно, задържате. След което се връщате
Глеждам да окуче, свивате левия крак и въртате наляво. Пак с двете ръце бутате земята далече от вас. И го правим по още два пъти на страна. Свивате десния крак, таза надясно, с двете ръце бутате земята далече от вас. И на другата страна свивате левия крак, сърце бутате, лактите са прави, дишате. И по още веднъж на страна, всеки с неговото си темпо. Може би пак забелязвате разликата между двете страни. Между мен и теб. Не, между двете страни. Същата работа. След което стъпваме с левия крак напред, заставаме в напад и тук ще направим това, което правихме в първата тренировка по мобилност. Започвате да бутате двата крака в две различни посоки, слизате надолу крака в две различни посоки, след което с всичка сила стискате двата крака един към друг. Следващите ги съберете, стискате двата крака един към друг, връщате се назад, би трябвало да усещате разтягане. И правим 10 такива повторения. Бутате двата крака в две различни посоки, отивате напред, за да загрените скрилата, стискате двата крака един към друг, връщате се назад. Две. Когато си искате надолу, не извъртете таза. Също може и да дишате. Три. Препоръчително е. Задължително. Макар че някои хора твърдят, че е преоценено. Някои хора в залата. Четири. Стискате хубаво двата крака един към друг. А на слизане бутате двата крака далече един друг. Пет. Колко пъти бях? 10 на крак. 6. Някой чудо това. Може натам да им говориш, между другото, не към компютъра. Аз не бай от 7. 8. 9. Не минавайте просто през движението, не си наслизане. Бутате двата крака един от друг, навръщане ги, стискате един към друг. След което обръщате предния крак в контршпиц, накланяте се, може и по-горе да стоите, за да сте справ гръб, не е нужно да се залепите. И с предния крак теглите, дърпате към заден, да усетите, нека се прерастя задното бедро, по-скоро как се активира. И нищо, че стоим на пръв поглед неподвижно, с всичка сила с предния крак дърпате назад. И виждате, след което сменяме краката, слагате десния крак напред и правим 10 повторения на другия крак. Бутате двата крака в две различни посоки, слизате надолу, стискате двата крака един към друг, връщате се назад. 10 повторения, като внимавате лявата половина и я въртите напред, да не се извърта назад. 2. 3. 4. 5. 6. Как си сте фита? 7. 8. Не искам да всявам паника за това сега. 9. И 10. Опъвате предния крак, контршпиц. С предния крак дърпате назад към задния и дишате. Да активирате задно с бедро. И това е едно ти ги правиш, да въздиш. Аз ви правя с това. След което ще направим упражненията за локомоция, които правихме вчера на стойките на ръце. Едното е, съставате в крак, слагате ръцете пред вас с прави лакти, натискате на ръце, леко отскачате нагоре, пренасяте се напред. Ще направим 4 такива дължини на постелката, бутате земята далече от вас, отскачате, отивате напред. Ще ме прощавате, че ще замъкта красивите си глутелси към вас. Да, но в едната посока се движите напред, другата назад. 4 пъти, бавно, без да бързате. Да подготвим и ръцете, и таза. За какво? Как се казваш тренировка? Майка плаче. Може да е нещо не толкова биотично. Може да бъде нещо от сърца. Нещо. Ивайло, дай идея. Дай да очертая зад кадър. Почивате. Как ви късим тренировката?
почивате малко, след което ще направим страничната маймуна. Пак ще направим подлапки в посока. Само я припомням, слагате, приклякате, слагате ръцете отстрани. Ако се движите надясно, натикате левия крак, отскачате от десния, приземявате се на левия, после на десния, таза ниско. Ще нека да ги направим по 6 повторения, тъй като пространството е малко и може само с един скок да стигнем до другия край. Така че, по 3 повторения на страна. Бутайте с ръце земята далеч от вас. И се опитвайте да сваляте таза ниско. Не че искам ти навлизам в личното пространство, ще го поживея. Пак сме за вас. След което ще направим по 5 въртящи маси на страна. Заставаме като заплан. Завъртаме се. Пръстите назад, таза нагоре. Който иска, може да направи 10 на място, както ви правихме в някои от предните тренировки. Две. Първо на едната страна, после на другата. 4, нагоре издишате. 5. И сега в петта на другата страна. 1. 2. 3. 4. Предлагам, за леко да загреем преди стойката на ръце, да направим едни 10 бърпита. Защото какво е тренировка без бърпита? Значи, слагате на земята, скачате назад, пускаме се надолу и отскачаме нагоре. Скромните 10. Давайте. Едно. Две. Разгъвайте се на хора. Това беше стих. 6. Пипайте тавана. Оце, добре. 7. Ако си отдага главата, добре ли се? 8. Да, ще бъдеш отличничка. Сгипсирана. 9. Както вчера правихме, да се катерите по стената, до където стигнете и просто се борете наобратно. Но първо си починете малко, може малко глезените, да си завъртите, да ги загреете на някакъв позор с отварят. Ако това не го отваря си сигурно. Да. Когато сте готови, стойка на ръце. Който както иска. Аз ти чакам и не да слезе. Спокойно, да не ти казвам, там по принцип има бюро. Аз да се спритснявам. Аз да не залитна. Има представа. Тя не ме чула, аз казвам, че аз съм проблема, не тя. Давай, Стефи, прави стойка и да почваме по същество. Мятай се, няма да паднеш от прозореца. Много е важно бързо да вдигнете втория крак. Замахвате с първия. Ще го кръча, чакай секунда. И бързо вдигнете втория крак. Право. Ето, бързо вдигнете втория крак, обикновено се получава. Вече са само два. Така. Приготвяме си плъзгащите неща, блокчето или тежеста, ако правите дроб напад с тежест. Колко? Който прави дроб напада, нека да направи по 15 на крак, ние ще направим по 10 кариди на крак. Така че, мисля, че е време да започнем. 10, започваме с десния крак. 10 кръди, може да станете срещу стена, леко да се копирате или да хванете някой за ръце. 1, 2, 3, пак натискате на палеца на опорния крак, за да не губите баланс. 4,
пет, шест, седем, осем, девет, дишайте, нагоре издишаме, десет. Сега правим пет. Валслайда на десния крак, лягате, упс, натискате сърце земята, таза нагоре, опълвате крака едно, две, три, четири, пет. И правим 10 скока на стената. Или 10, или 15 скока без стена. Едно, две, опълвайте хубаво краката, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет и десет. Въздължно минаваме на другия крак. На единия крак винаги е по-трудно. Може да го се подпирате. Пак, десет, скариди. Една, две, три, четири. Хубаво накланяйте горната част на пет. Пет. Шест. Седем. Ако имате нужда, почивайте повече. Осем. Девет. Ако губите баланс като мен, натискайте хубаво на палеца и пайде как. Пет. Валслайда на левия крак. Натискате сърце, таза нагоре. Едно, две, три, четири, пет. На единия крак определено много по-трудно. Десет скока на стената. Едно, две, три, четири, пет. Ако не можете да бъдете краката, не дейте. Шест, седем, осем, девет, десет, задължно, 15, валслайда на два крака. Е, махам се, секунда само. Махам се. Натискате сърце, таза нагоре, една, две, три, четири, пет, бутайте таза нагоре, шест, седем, осем, девет, десет, единайсе, дванайсе, тринайсе, четиринайсе, петнайсе. Браво! Правим упражнението за трицепс по пет пъти на ръка. Или слизате първо с едната, после от ръка. Или с двете едновременно се дигате през едната ръка. Стискате лактите. Един към друг. Едно. Две. Три. Четири. Таза стегнат. Пет. Шест. И стискате лактите. Седем. Осем. Девет. Десет. Задължим. Сега правим гребането с ластика. Стъпвате в него, разтваряте краката, таза назад, гърба прав, събирате лопатките, едно, задържате, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, не е нужно да бързате, да правите съзнателно девет, десет, особено имахи предвид, 11, че вкъщи нямаме достатъчно тежести. 11, 14, дишайте при всяко дъпване. 15, да, аз говоря вместо да дишам, така че вие дишате. Сега правим 15 кофички. 15 от тях, 12 кофички. Настрам. Едно, нагоре дишате. Две, защо е много важно да бъдете близо до стола. Три, с дупето. Не се изпъквайте на паята. Пет, шест, седем, осем,
9. Браво и не здраво, ти можеш. 10. Нали знаеш, че това ме демотивира? 11. Добре, не можеш. 12. Да, не мога, мен ме мотивира повече. Така, 20 катерача в клек. Скачате в клек, вдигате ръцете. 1, 20. 2, хубаво на цялата пал. 3, 4, 5, 6, 7, 8, можеш ти по-бързо. 9, ние не е на копчики. 10, 11, 12, 13, 14, още малко, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре, взимаме тежеста и по 10 тренировки на ръка и сме напълно готови с първия рунд. Така, починете, ако имате нужда, разтваряте леко краката, пръстите леко навътре, пътите навън, тази стега. 1, 2. Сядайте дупата, без да въртите таза. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Секунда почивка. И продължаваме на другата страна. 10. Да се върне. 1. Тези въртите таза. На едната страна винаги е по-трудно. 3. И 2 за гласите. 4. 5. Нагоре издишаме. 6. 7. 8. 9. 10. Звездочно. На тези, които са готови, а тези, които не са, можете. Продължавате, да. След което почивате 90 секунди. Ако имате сили, правите още един или два рунда, това е с почивка 90 секунди. Ако не, просто започвате от тук и леко по леко ще продължавате да надграждате. И вероятно с всяка тренировка виждате как човек доста добре може да се натовари в домашни условия и как човек може би има пак доста разнообразие, стига просто да бъде креативен. И всъщност това е хубавото нещо на тренировките вкъщи, че те изискват повече креативност. Учите се да движите тялото си по всевъзможни начини и всъщност придобивате още повече умения, защото понякога, когато тренираме само в зала на уреди, някакси тялото ни става, така да кажа, лениво, защото... Изковано. Да, изковано. Защото я поимах сам. Да, просто защото се учи да се движи само по един и същи модел на движение, а тялото може да се движи по толкова много начини. А ние го лишаваме, когато тренираме само, примерно, в залата, само с тежести. Така че, аз обожавам клек, тяга, бега, клек и така нататък, но лично аз в моите тренировки включвам и много елементи от мобилността, стойките на ръце, правя и много други неща, защото ми харесва да имам това разнообразие, да мога да движа тялото си по всевъзможни начини. И затова с тези тренировки е и вие да заобичате тези форми на движение и да предизвиквате тялото си да се движи по всевъзможни начини. Очевидно да вкараме във форма. И какво? Вкараме във форма на следващото шоу на Виктория Сикър. Да, е да вкарам всеки във форма на следващото шоу на Виктория Сикър. Тя е притеснена, че... Ще ми кажа, че съм много слаба. Да. Какъв е резултатът от няколко тренировки, Стефи? Значи това... Аз съм хората, които са много скептични, тъй като аз обичам да тренирам тежко, обичам да тренирам с големи тежести. Да изслушаме и Вайло, ще ви кажа. Да. Обичам да боравя с големи тежести, тяга, клеки и така нататък, които упражнения, които сковават много. И сега забелязвам, че рано аз, колкото и да съм силна, след като нямам мобилността, не мога да направя нещата, които уж при днес изглеждат лесни, а при мен изглеждат много трудни. Програмата ми наистина ми е трудно да ги правя, но както виждате, всеки ден съм тук, всеки ден се дезинфицирам на вратата и влизам и почвам. Да, между това съм се гордея с теб, защото тя изобщо не тренира по този начин. Тя наистина е от хората, които правят само мега тежки клек, тяга, чапат, нападен клек и тяга, набирания с тежести и други такива неща.
И даже преди повече от половин година я предизвиках всеки ден да прави някаква мобилност. И тя наистина започна да прави. Да, може някой дни да прави само 10-15 минути, но наистина всеки ден прави мобилност. И пак има прогрес. И аз наистина се гордея с нея, защото знам колко е трудно да правиш такъв тип тренировки, когато не тренираш по този начин. И съм сигурна, че и вие може би на момента се чувствате така, както се чувства тя. Но продължавате. Съсипана е, да. Но продължавате, което е най-важното. Така че се радвам, когато свършите тренировката, да оставите коментар, да напишете как се чувствате, дали тренировката ви харесва и разбира се да споделите видеото с приятели, за да и те да се включите да тренират. И моля ви се хора, ма искайте още нещо, искайте нещо, как ти да я, не се сърди човече, ние се скапахме от тренировки тук. Да, ние тренираме всеки божи ден. Ние тренираме сутрин, вечер, обед, по цял ден, аз ще тренирам. Общо взето, аз съм като... Не мога да се усвестя, още не съм станала вече по една пъти. Може да ми поискате нещо друго? Да. Да се... И утре ви очакваме в 6 часа за тренировка по мобилност. Те ти ще тренираме, приеми го. Иди утре. Да, и утре ще тренираш с мен. Мислете си, мога да играме белот. Може да играме, не се сърди човече на турнир. Моля ви, спасете. Нека, знам, че съм скована, ама толкова. Моля ви се.